Какво мислиш за Иван Кадиев? За Кадиев, само за Кадиев. Ами значи, Кадиев е супер пич. Винаги е бил себе си, въпреки че понякога е бил доста странен. Да, Държи на има си телевизор в тях, въпреки че продължава да ходи на кино. Не е така. И аз ходя на кино, въпреки че си имам телевизор вкъщи. Да, винаги ми е помагал, когато съм имала нужда да поговоря с някой. Много съм му споделяла и така, че знам, че може да пази тайни. И снимки. Обича дългите маркучи в Борисовата градина. Борисовата градина! У мен е по математика, или поне в 7-ми клас беше, защото ми подсказваше, когато аз бях на курс в 7-ми клас. С Бети бяхме закъсняли за курс. Той ни беше много важен, бяхме взели някакви нови задачи и той дойде с нас и заедно с Тома. И нали, дойдаха и ние, въпреки че не бяхме взимали тези задачи, благодарение на тях имахме шестици, защото те ни даваха задачи, така че не се съмнявам, че е умен, въпреки че за Тома той ме прецака на една задача. Аз я бях написала вярно, а той ми даде грешно. И въпреки това имах шестици. Да. Има мускули, има китара, може да свири на китара. Има брада, висок е. Няколко пъти колкото мене е. И въпреки това е много свестен. Да, бе, ти си изкара някакво 50 см от човече. Какво? Викам, че ти си изкара някакво 50 см от човече. Не, просто той е 2 метра, аз какво да направя? Добре, бе. Всъщност е 1,89 м, май толкова беше в 7-ми клас. Ама не си спомням. Не го наричайте ГМО, защото не е, просто вие сте ниски. И така и много го обичам и винаги съм до него. И така и нещо такова, да. Го обичам. Обичам те, Иване!